просто някой да им каже да търчи надолу, да не чека водата да бъде. Да, да, Боби отиде. Тръгва, тръгва. Става яко. Още да видиш с облекалната дума, поред какво става. Не се разбра нищо, Батил. Викам дали гледаш до съблекалната дума, точно се от какво става. Има някаква слабрава, не знам. Келнерски тиндюдун. Ясно, разбрах. Дава друг. Чека, имаме малко преговори тук. Това трябва да се обръха и да нагоре. Ти да дава. Къде са ли? Ето, аз са ли сте ли, че са заминали и тук? Тръгва, тръгва.